Два лишояда пристигнаха от марокканския зоопарк в Рабат чрез зоопарк Дедоуе във Франция по програмата за връщането на лишоядите в Кресненския пролом. Какви усилия полагат от природозащитната организация Фонд за дивата флора и фауна, ще разберем от Надя Вангелова, която вече е в студиото на България днес. Добър ден! Добър ден. Кога и с какво пристигнаха лишоядите? Лишоядите пристигнаха този път с самолет, друг път ги пренасяме с ремърке и с автомобил. Те пристигнаха първо от Африка, във Франция. Франция бяха препратени към нас от нашите партньори, френския зоопарк Дедоуе. Всъщност ние очакваме още 10 лишояда утре от Испания да пристигнат. 7 имаме в готовност да бъдат пуснати, така че живот и здраве тази пролет, което се постопли времето. Всъщност ето така изглежда пристигането и кацането на българска земя на лишоядите. Доста е сложно. Вижте какви огромни те се намират в контейнери. Да. Вътре се създават определени условия от зоопарка, така че птиците да имат пространство. Някъде дори ги хранят и поят. Не мога да бъда сигурна дали този път е станало така. Как им понася пътуването? Със сигурност са стресирани. Няколко дни след това не се хранят. Но това не е проблем за тях. Важното е, че вече са насигурно в Ракитна, в село Ракитна, където са нашите адаптационни волиери и очакват своята адаптация от година или след повече. Нашите зрители сега могат да видят и как бяха пуснати тук. Да. Пускат се в клетките. Любопитни. Да, има Любопитни да видят какво се случва на българска почва около Ракитна. Да, има още 7 вътре в клетката. Мисля, че това са дивите. Слава Богу, тази година така се заформи една колония, около 20 птици. Заживяха, приеха мястото като тяхно родно и за разлика от 2011, когато беше първото излюпване, но не успяхме малкото да напусне гнездото. Тази година очакваме 2-3 двойки, които се готвят в момента, ухажват се, търсят място за гнездене по скалите и очакваме първите малки, които наистина ще излетят от нас. Бъде вълнуваща и за вас. Да, това ще е първия голям успех на проекта. На какъв етап всъщност е проекта Живот за Кресненския пролом? Какво е реално значението на лишоядите именно за нашата природа тук? Значението на лишоядите е много голямо. Те са част от баланса в природата. Хората често са скептични, когато говорим за тези птици. Чудат се въобще за какво го правим това нещо, каква им е ползата. Разбира се, не винаги ползата е много практична и може да бъде обяснена на хората, но в случая може да бъде обяснено нещо подобно, като, например, това, че държавата плаща огромни средства на екарисажите. Екарисажите са тези заводи, където които пренасят умрелите трупове. Съответно, има такъв екарисаж в България в Шумен. Значи, докато дойде до Ракитна, докато дойде в югозападна България, това са огромно количество гориво, човешки труд и разходи, които държавата ги плаща. Тоест, ако имаме лишояди, това нещо всъщност ще се поема от природата. Те ще бъдат природните санитари и няма да е нужно държавата да плаща толкова пари. Само в края на 2014 държавата дължеше около 4 милиона на този екарисаж. Значи може да си представите, ако... Работа, която иначе лишоядите могат да свършат спокойно. Да, разбира се. И те са го вършили преди да е имало екарисажи, когато ги е имало тези птици. Защо са изчезнали лишоядите от България? Лишоядите са изчезнали заради нелегално залагане на отрови, което все още е предизвикателство за нас в тяхното опазване. Все още има голям конфликт между животновъдите и хищниците, предимно вълка в югозападна България и в района на Кресненския пролом. Може би те са прави, защото популацията на вълка се увеличава, има все повече и повече жертви от техните животни. Това е за което ние се борим, е всъщност да намалим този конфликт. И тази година ще предложим на Министерството на земеделието да се използват едни застраховки по подобие на гражданска отговорност за колите, където споделено всички животновъди от страната да плащат застраховка щета, нападение от вълк. И по този начин животновъдството в планинските райони, което е най-ощетено, да
така да живне малко, защото то наистина е в упадък. Освен това, тази година имахме и син език. Много интересна идея. Ами да, всъщност нашата идея с всичките тези проекти е да предоставим съвсем практични съвети накрая, не просто да изпълняваме някакви проекти, с които да улесним живота на хората и в същото време да опазим такива емблематични, важни видове животни и въобще биоразнообразието в Кресненския пролом. Кои са другите предизвикателства пред екипа? Най-голямото предизвикателство, както споменах, са хищниците, но също така липсата на дивеч, липсата на естествена храна за тези животни. Значи, когато има такова голямо браконьерство, когато няма елени, няма сърни и те намаляват, е логично хищниците да нападат домашни животни и ние пледираме така към националните паркове и ще работим за бъдеще за това, за интензивно пускане на много такъв дивеч. Може да си представите, че дори елените в Западна Европа са такава напаст, че дори им пречат и те искат да пускат вълци, защото просто не могат да се справят с числеността. Баланса в природата. Именно, да. Тоест ние имаме откъде да вземем тези животни. Има как да ги доставим тук и просто трябва да го направим, за да може да се постигне този баланс и да се улекоти натиска върху домашния добитък. За сега вие от Природозащитната организация изхранвате лешоядите. Да, за сега това го правим с европейски проекти, с проекта Живот за Кресненския пролом, който е европейски проект по програма Life Plus. И такива проекти има в Стара планина, ние също работим там, Котлинска планина, Врачанска планина, Сливенски, Сините камъни, Сливенския Балкан. И на няколко места неправителствени организации правят тези подхранвания, тези площадки. Идеята ни е всъщност ние да подпомогнем по някакъв начин държавата с нашата работа. Какво предстои от тук нататък? На какъв етап реално е този проект Живот за Кресненския пролом? Предстоят, разбира се, все още птици да бъдат внесени. След това имаме голямата амбиция да започнем реинтродукцията или възстановяването на един още по-застрашен вид, какъвто е черния лешояд. Ние си говорихме с вас в едно предишно предаване, че това е картала. Нашия курорт е кръстен на тази птица. Но тази птица е доста застрашена на европейско и световно ниво и там ще станат малко по-трудни нещата, но това е следващата стъпка, която предстои. И разбира се, това, което ви казах с добитъка, вече имаме 14 елена лопатара в Ракитна, които смятаме да пуснем в някакъв момент. Разбира се, това не е нищо, но това просто е една първа стъпка. Интересно, че привличате и много чуждестранно внимание в Ракитна. Идват хора, които изследват птиците, много фотографии, любители. Имате ли такава посока на развитие на този проект? Проекта за момента е от по-голям интерес за чужденци, отколкото за българи. Но нещата винаги така започват. Да, имаме чуждестранни студенти, които са много заинтересовани, идват на стаж при нас. Те се учат много от практика, как се случват нещата. Още повече, че, както добре знаем, много от тези видове, които ние имаме тук, са изчезнали вече в Западна Европа и сега полагат много повече усилия, дават пари, хора, енергия, за да бъдат възстановени. Така че ние сме малко облагодетелствани, но не го знаем, не го разбираме. Дано да го разберем. Много благодаря за участието в България днес. Надявам се, че отново ще идвате с още нови лешояди, които ще са намерили дом тук, в Кресненския пролом. Да, и малки вече. Надяваме се и малки, които да са родени тук, българчета.